главното нещо, което не чуваме от децата си, са техните мечти. Това, което ги вдъхновява, което ги кара сутрин да събуждат с мисълта в главата си. Днеска ще живея заради това. Вдъхновението за трапа като място и за тротуара като идея и като концепция дойде 2011 година, когато ходих да купувам кола в Дупница и когато там се сблъсках с един много як проект, който един мой приятел там движеше, който се казваше Rock Academy. И всъщност идеята на този проект е да включват деца с ниски оценки и с много отсъствия в програма за обучение по рок-музика. Това, че аз свиря на китара от 9-ти клас, това, че обожавам тинейджерите и изобщо тинейджерския начин на мислене и енергията, която носят децата и това, което могат да ни научат нас, комбинирано с музиката и с ценностите, които седят зад това да ги слушаме тях и да правим нещата не така, както ние искаме, а така, както те искат. Това нещо събрано на едно, просто рано или късно, малко по малко доведе до идеята за трапа и за тротуар. Майка ми доста беше преценила от това къде ходи сестра ми по цял ден и аз реших да отида да излезам с нея един ден и да видя къде ходи, защото само трап и майка ми беше погледяла. Излезнах с сестра ми и отидохме в трап. Тогава запознах с Деян, идеята много ми хареса и реших, че ще допренеса с каквото мога за тази кауза. Идеята на трап много ми хареса, тъй като са малко по-ориентирани към тези, които нямат достатъчно възможности. Това не означава нещо категорично, може да е достатъчно самочувствие или достатъчна финансова възможност или недостатъчна подкрепа и така нататък. Аз съм намирала някакви неща в себе си, независимо дали е обосновано или не, този тип. И много ми харесва да може да дадем този шанс, който ние не сме имали. Звукозапис студио е една мечта на стотици тинейджери, които са идвали тук и са ковали пирони, са носили материали и са участвали в ремонта. Звукозаписно студио е просто едно нещо, което го няма никъде в нашата държава. Музиката като един от най-силните начини да повлияеш на хората около тебе, в момента можем да развиваме на едно много добро ниво всъщност. Като имаме техника, дори да направим концерт, както днес в Борисовата правим концерт, цялата техника е изцяло наша. Моята мечта съм сцена, да съм на път и просто да правя музика. Сега съм горд член на фондация Тротуара и просто в момента единственото нещо, с което искам да се занимаваме, е да правя музика. Просто музиката е всичко. Музиката за мен е навсякъде. Просто не може без музика. Събитията са един от главните инструменти, с които работим с децата, защото там се включват не само като участници, но се включват и като организатори. Всъщност това е много ключово нещо, когато на теб ти се дадат един огромен списък с задачи, когато на тебе ти се дадат един огромен списък с отговорности, когато ти работиш в екип, когато ти, нали, от теб зависи нещо да се случи или да не се случи. И всъщност точно в този момент се вижда колко много може да се разчита на деца, които всъщност в училище никой не им гласува доверие за каквото иде. Вкъщи не им гласува доверие за каквото иде. Изключителното е, че можеш да направиш всичко както поискаш. Нямаш ограничения. Там законите на физиката не важат, законите на химията не важат, законите на астрофизиката не важат. Ракетното инженерство е някъде забравено, домивката сме го оставили, защото не ни трябва. Просто идваш в трап, наумил си да правиш нещо, ти почваш да го правиш, няма някой, който да ти каже не, ти не можеш да го направиш. При нас думите са да, добре, давай, ти си, направи го. Наскоро седях на пейките на сцената и гледах инстаграма. Скролнах до 2018 или нещо такова и видях снимка с група от Трападжи и ми направи впечатление как тези хора са, когато ги срещна в момента, те са тотално различни. Правят неща с живота си, щастливи са, активни са, отговорни са,
и нямат нищо общо с това, което са били преди 2 години. Следващата стъпка от нашата инициатива, работата с млади хора, е да установим читалище. Целият управителен съвет на това читалище са млади хора. Нещата, които да се случват, да са дошли от тях, а не от някой гениален, нали, в кавички, възрастен човек, който е загубил връзка с настоящето. И всъщност това ще е следващата стъпка, която ще предприемем, така за да направим една истинска стабилна основа за едно хубаво, добро, прекрасно общество и среда за развитие на младите хора в София. Това за мен е една лична кауза, за която просто искам да кажа на всеки един възрастен човек. Слушайте, затворете си устата и си отворете ушите към децата.